Ето как да си направим най-лесната баница за хора, които нямат понятие от готвене. Хайде! Това си е моя версия на баница, така че не ме съдете в коментарите. Всеки човек прави различна баница. Така че реших да ви покажа моята. Първо да се екипираме, защото няма как без да се омацаме. Това е закон на Мърфи. И сега е време за баницата. Пускаме печката да загрява на 200 градуса. Печката ми нещо не ще да тръгва. Защото не съм я включил. Сега продължаваме по същество. Тавичка. Върху тавичката слагаме хартия за печене, задълже, 4 яйца, 400 грама сирене, кисело мляко, кори за баница, краве масло, което ще го използваме за намазване на самите кори, за да не стане суха. Първо правиме пълнежа в купа. Разбиваме млекце, около 150 мл. На око ги правя аз, защото това е по-вкусно. След това слагаме малко сода бикарбонат, за да може баничката да стане по-пухкава. Около една щипка. Слагаме в микровълновата около 50 на грама краве масло да се разтопи, което ще използваме за намазването на нашите кори. Сега добавяме 400 грама сиренце в нашата смес. Знам, че има коментари от рода, ама той използва ефтино сирене. Това мога да се позволя, това използвам. Сега разбъркваме всичко както трябва. Перфект. Тук идва една малка магия, която правя аз, и това е да добавиме малко шарена сурчица, защото придава един много приятен вкус на самата баница. Сега започваме с мацаницата. Разтопеното масло намазваме първо хартията за печене и след това намазваме всяка кора. Можете по 2 или по 3 да ги навивате. Слагате колко душа ви дава, колко сърце ви иска, колкото стомах е гладен. Навиваме. Ето така изглеждат, наредени, готови за печене, но тук идва една много важна същинска част, за да не изгорят отгоре. Ще сложим едно яйце и малко масло. Някои слагат само жълтък, аз слагам цялото яйце, за да не хвърлям. И намазваме отгоре. Ще сложим малко сусамче. Поръсваме отгоре. Слагаме в печката на 180 градуса за колкото и трябва. Нямам никаква идея за колко минути. Зависи от печката. Слагаме и се надяваме на най-доброто. Почиствате задължително. Много е важно да стоите покрай нея, защото бързо изгаря. И ето, че нашата баничка е готова. Какво правя аз? Напръскваме с малко вода, слагам отгоре една чиста хавлия и оставям по този начин малко да поумекне. Бруталка. Ето как да си направим най-бързата и лесна рецепта за мусака за хора, които не умеят да готвят чак толкова добре. Айде да ви покажа. За тази рецепта ще ни трябва 4 големи картофа, една глава лук, 2 склитки чесън, една чушка, 1 морков, 500 грама каймичка, една консерва с доматки. И за заливката ще ни трябва 2 яйца, малко кисело мляко и брашно. Окей, нека да започнем с подготовката на нашите продукти. Окей, хора, забравих между другото едно от най-важните неща, когато готвиш, винаги да си сложиш престилката, да не се окепазиш, защото аз имам тенденцията да се окепазявам, да. Разбрахте ма. Започваме с рязането на картофите, ще ги нарежем на ситни купчета. Ето по този начин трябва да изглеждат нашите картофи толкова ситно. И в тавичката за печенето. Преди да добавим останалите продукти в тавичката с картофките, какво правя аз? Запържвам ги в леко мазнинка, слагаме лукът, чесънчето и чушката в тигана, запържваме леко за няколко минути и след това добавяме и нашата каймичка. Малко мазнинка, добавяме всичките в едно и запържваме леко до златисто. Защо запържвам продуктите предварително? Защото харесвам този вкус, който оставя след запържването. Не обичам да сложа всичко на едно и да стане една манджа с грозде варена. Обичам нещата да са леко предварително подготвени, при да сложим да печеме самите картофи. След като вече нашите зеленчуци са леко позлатени, слагаме и нашата каймичка, която е телешка. Предпочитам телешката кайма, защото става си цяла, не се губи, не се разтапя, но вие може да сложите каквато кайма предпочитате. Свинска, телешка, микс, няма никакво значение. Започваме с подправянето, може да слагате каквито подправки пожелаете. Аз какви използвам? Сол, черно пиперче, кимионче, малко чубричка, малко магданос, червено пушено пиперче и малко чесън на прах. Разбъркваме хубаво. След като сме запържили нашата каймичка с зеленчуците, какво правиме? Добавяме към картофките един морков, каймичката с зеленчуците и след това добавяме една консерва с доматки.
След това пълниме водичка в консервата, в която имахме домати и добавяме самата водичка в нашите картофки с останалите продукти. И започваме да бъркаме всичко хубаво. След като вече сме разбъркали всички продукти, започваме да печем. Печем на 200 градуса, не знам за колко минути, всичко зависи от вашата печка, но аз пека докато не ми умекне картофът и не ми изври малко водата. Доби! Така, мусаката ни е почти готова. Какво трябва да направим сега? Заливката. Трябват ни 3 яйца, щипка сол, малко кисело мляко и една лъжица брашно и също така щипка сода бикарбонат. Яйца, разбиваме ги, 250 мл кисело мляко. Сега добавяме содата бикарбонат и малко сол. Разбъркваме всичко, докато ни стане хомогенна смес и накрая прибавяме една супена лъжица брашно. Така, след като ни се е опекла мусакичката, единственото нещо, което трябва да направим е да я залеем с заливката и да я оставим в фурната за около 15-20 минути, докато заливката не се запече. И слагаме отново във фурната за около 15-20 минути, както казах. И ето, че нашата мусака вече е готова и нямам търпение да я пробвам. Изглежда повече от прекрасно, между другото. Мусаката изглежда много добре, между другото. Време е да я пробваме. Как обикновено хапвам мусаката? С кисело млекце, както трябва. Леле. Супер е. Любимата ми част от мусаката е заливката. Хайде, бон апетит на всички. Пробвайте я. Ето как да направим една лесна и бърза рецепта за пълнени чушки за хора, които не могат да готвят толкова добре. Хайде, преди да започна с продуктите, тук имам продукти, които по принцип не слагам в тази рецепта, ама сега ще ги сложа, защото просто трябва да ги използвам, за да не се развалят. Най-важното е чушките. Аз в момента имам камби, но рецептата е за пълнени чушки. Знам, че сега ще има коментари от рода на ама то не е камба, то не е чушка, ама то не е пиперка, ами то не е капия. Всеки от нас живее в различен край в България и му вика по различен начин. Така че, живи и здрави, казвайте му както искате. Рецептата е за пълнени чушки. Нека да си представим, че това са чушки. 250 грама телешка каймичка, половин чаша оризец, след това имаме морковче, имаме зелено лукче. Зелен лук, защото просто трябва да го използвам, за да не се развали. 2 скелетки чесън, една главичка лук, един домат, магданозец. Измиваме си оризеца в малко хладка водичка, слагаме го да се свари. Докато чакаме ориза да се свари, започваме да подготвяме другите продукти, като ги измиеме, нарежеме и ги запържиме малко. Чушките се измиват, търбушат се, махат се семената, продуктите са измити и сега е време да ги нарежеме наситно, за да могат да се изпържат хубаво. Ако обещах се да не плача, ама лукума са бори. Не ме питайте защо по този начин ви ги показвах тези нарязани зеленчуци. Ама викам си, аз да се направя като тези топ инфлуенсърите, кулинаристи. Ама нещо не ми се получи. Както и да е. Всичко е нарязано. Сега слагаме тиганчето на котлончето да загрява. Слагаме малко масалце отгоре. Запържваме всичко. Добавяме каймичката и не я запържваме. Капваме малко масалце. И слагате всичко да се запържи. След като видим, че зеленчуците са получили лек златист загар, добавяме и каймичката. Сега започваме и да овкусяваме. По принцип можете каквото пожелаете. Малко солчица, щипка черно пиперче, кимионче, малко чубричка, малко риганче, червено пушено пиперче. Не е задължително да ме следвате тук. И накрая добавяме малко доматено пюре или домати в консерва, каквото пожелаете. Магданоза отново е пожелание. Каймичката с оризеца в едно, разбърках ги хубаво. Не забравяйте да включите фурната на 200 градуса да се загрява. Започваме да пълним чушките. Елементарно е. Слагаме водичка. Намаляме пак печката на 180 градуса, може и на 200, зависи от печката. Слагаме да печем. Нашите чушки вече са готови. Да сервираме и да ги пробваме. Обичам да се направя едно домашно чесново сосче с кисело млекце и майонеза и малко копърче вътре. И отгоре си цапвам да го пробваме. Перфектно. Хайде, бон апетит. Топ е. Пробвайте я. Направо ми е цак-цак, раки-так-так. Роди в стомаха имам чак-чак-чак. Любовта ни бъсна ме като влак. Не се наядах. Не се наядах. Искам да ям! И тебе ще изям! Нали ям след обедна закуска, ма какво ми кръщиш? Какво ми вричиш, ма? 15 депутати от ДПС бъдат изключени, мандат отива при ППДБ. Ще говорите ли втори път с тях? Не!
Не! Нека да спрем насилието над животни. Със сигурност сте видяли видеото, което циркулира в интернет, в което видео животът на едно беззащитно и невинно животно бе отнет по особено нехуманен и жесток начин. Има петиция онлайн, която може да подпишете в момента, в която петиция да се търси справедливост за кученцето Майя, което бе прегазено. Като стопанин на един уникален четириног домашен любимец, аз съм длъжен да бъда неговият глас, както и гласът на всички останали животни, които са с или без стопани. Така че ви съветвам да бъдете и вие тяхният глас. И също така не се страхувайте да подавате сигнали, когато видите такива деяния. Не чакайте някой друг да го направи. Бъдете по-добри, бъдете по-съпричастни и бъдете по-активни. Защото ако не сме ние, кой друг? Така че, моля ви, нека да спрем насилието над животни и като цяло насилието над хора, над животни.